Добре дошъл в собственото ти предаване. Това започна като хоби, но всъщност прерасна в нещо доста по-сериозно. В случая това са шипинг контейнерите. Импулсът, който беше нужен този проект да се реализира, беше COVID-пандемията. Стоп! Няма ли да е по-лесно да отидем там и на място да ми показваш? Наистина би било прекрасно двамата с теб да отидем там, но да не забравяме, че зад обектива стои моята съпруга и някакси... Пожела си го, абракадабра, вече сме тук. Какъв е процеса на създаването на всичко това, което аз виждам? Товариш си го и както днес тази група от контейнери сме тук при нас, така утре тя може да бъде на плаж. Монтажа буквално на контейнерите на място отнема около седмица. Тези теравинтове бяха монтирани за 4 часа. Чисто функционално, за да бъдат спалните удобни и големи, създадахме така наречените разширения. Така е направена функцията, че при нужда този контейнер от място за живеене може да стане перфектен бар. Пространството е малко, а в същото време трябва да бъде разнообразно. Разполагането на леглата на едно на друго, веднъж за децата това е много приятно и забавно, втори път им дава много пък повече пространство, каквото си говорим, ако отвънка този метален паралепипед излъчва визия на строгост. Влизайки вътре, Си като при баба, топло, уютно, приятно. аз не знам как е било при твоята баба, при моята не беше така. Това със сигурност и страшно много икономия по отношение на енергия, по отношение на материали и със сигурност е полезно за това да направим нашата планета по-зелена. Това е началото на едно ново предаване за интериорен дизайн. Но тук няма да се говори само за мебели, за чертежи. Тук ще се говори за това как едно пространство наистина да изглежда приятно, да е удобно и какво интересно може да се направи с него. И преди да сте ме попитали, не, все още не съм станала водещ, но съм гост-водещ само за днес. А сега вече е време да ви представя човека, заради когото сме тук, архитект Стефан Стефанов. Добре дошъл в собственото ти предаване. Здравей, Ана Мария! Стоп! Днес ти си само гост. Ще бъдеш водещ от следващите епизоди. Днес ще си говорим за теб и за едно твое хоби. А именно, как от неща, които вече се струват на повечето хора неизползваеми, ти успяваш да направиш цялостен проект. В случая това са шипинг контейнерите, които ти успяваш да направиш абсолютно изключително прекрасно пространство. Първо да кажа само, че да вметна внимателно, че ако ще си водещ, дори гост, не е възпитано така рязко да прекъсваш събеседниците, които започват с усмивка и следващия момент трябва да спрат. Но, да, шипинг контейнер е изключително интересна тема и затова мислех, че тя е супер подходяща именно за нашия първи епизод. Шипинг контейнерът е твърде познат в чужбина. В България все още не е толкова, но навлиза и то така с много добри скорости. При мен той започна и всъщност всичко върви от много години, но всъщност импулсът, който беше нужен, за да може този проект да се реализира за изключително кратки срокове, беше COVID-пандемията. Нещото, което ни накара да променим рязко начина си на живот, начина по който работим, принудени дълго време да стоим затворени в едно пространство. И тогава, както аз, сигурно и много други хора, осъзнах, че колкото да е подреден домът ми, въпреки че аз там съм обособил място за релакс, място за работа, той е крайно недостатъчно, ако искаш да прекараш там твърде много време и да ни полудееш. И в този момент разбрах, че трябва да стартирам по най-бързия начин именно проекта за контейнерите, които са едни пространства, къщи, които могат да бъдат разположени по най-бързия начин на терени, които до сега въобще не са имали функцията на място за преживяване. А именно на брега на морето, Балкана, в средата на полето, някъде, където се чувстваш
свободен. Дори да бъдеш ограничен с пътуване, все пак да бъдеш сред природата. И затова седнахме по най-бързия начин, направихме схемите. Ще бъде, може би, интересно за нашите зрители да минем през административните пречки за всеки един човек, който иска да създаде някъде дом. А именно, шипинг контейнерите дават възможността по най-безболезнения начин с така наречените преместваеми съоръжения да бъдат изработени проекти, за да могат да се вземат едни бързи разрешения за поставяне и, разбира се, това пространство, тази къща, тя да бъде реална само след няколко месеца. Добре, преди да задълбаем в темата с шипинг контейнерите, каква реално е твоята мотивация за това предаване? Животът ми ме срещна с изключително интересни хора. И да дам възможност на зрителите да се докоснат до тях, до това, с което те се занимават, начинът по който те правят нещата, мисля, че ще бъде изключително интересен. Аз виждам, че тук си ми донесъл доста чертежи, обаче аз абсолютно нищо не разбирам от тях. Имайки предвид, че контейнерите са доста близо до София, около Боровец, няма ли да е по-лесно да отидем там и на място да ми показваш? Казвам честно, това предложение, изказано от теб, наистина би било прекрасно двамата с теб да отидем там, на този проект и обект, но да не забравим, че зад обектива стои моята съпруга и някакси... Спокойно, аз ще дойда, ние вече сме се разбрали с Анка. Значи, ако нещата вече са договорени... Нямаш много избор. Да, така е. Няма спор в това. Но може би да кажем една-две думи преди това, именно административната тежест на този тип строителство. Всъщност, временно преместваемите обекти са обектите, които имат най-малка тежест по отношение и на проектиране, и на вкарване на проектите за одобрение в администрацията, и, разбира се, издаване на разрешението за тяхното фактическо стартиране и въвеждане в експлоатация. Всъщност, цялата процедура на преместваемите съоръжения е максимално улеснената и като срокове, и като изисквания. И точно за това шипинг контейнерът е ниша, която според мен ще се развива в бъдещето. Ние в България имаме изключително много места. Имаме Черноморие, имаме страхотни планини, които биха дали възможност на хората наистина да заживеят в гората, да заживеят на брега, да заживеят на места, където все още навсякъде има страхотна природа, без да даваме този отпечатък, който е изключително вреден за нас, защото с новите технологии, именно Слънцето, енергията, която Слънцето ни дава, фотоволтаици и подобни, дава възможност ние вече да строим нашите домове дълбоко в Много е природата. интересно всичко, обаче хайде да тръгваме, за да можеш да ми покажеш на място кое, как, защо и какво. Окей. Хора, айде, че ще изпуснем светлината. Няма цял ден. Стефане, все пак ти си водещ на предаването и с екипа много дълго време се чудехме как точно да те представим, за да може зрителите да знаят все пак кого ще гледат. И решихме да ти направим една изненада. Нищо, че ти много не ги обичаш, но да те представим по един забавен начин и ще ни бъде интересно ти как ще реагираш. Така че сега докато пътуваме, гледай си пътя, но и в същото време слушай. Стефан е най-великият архитект и неизбежно всява той респект. С пространството борави по-добре от всеки. Визия и функция съчетава с движения леки. Въображението му триизмерно е и всеобхватно. Как за всеки казус решение намира, за нас е непонятно. Бил е и от едната, и от другата страна. Заради тежкия си опит като главен архитект в община. Зодия овен и с рогата винаги напред. Минава той през всяка трудносилен и напред. Тайното му хоби инструменти да подрежда.
и да пръска всяка крачка радост и надежда. Добре дошла. Добре заварил, благодаря. Пожела си го. Абракадабра. Вече сме тук. Много е хубаво времето, много е приятно, въздухът е уникален. И сега вече като сме на място, да започнем да кажеш какъв е процеса на създаването на всичко това, което аз виждам. В момента сме пред една група от 3 карго контейнера, като единият е голям, 12 метров, 40 футов и още 2 малки. В това пространство има налични 3 спални помещения, като едната спалня е за деца, с легла на 2 етажа. Имаме хубава кухня, имаме 2 санитарни възела, 2 тоалетни с баня и имаме машинно помещение, в което е осигурена системата за отопление. Тук отоплението за зимата е осигурено с подово отопление, което си има термопомпа. Съответно, осигурили сме и панели за слънчева светлина, за отопление на водата. Имаме бойлер 250 литра за топла вода. Дори в зимните месеци, като февруари и март, водата понякога, ако сега отидем в бойлер, даже може да го пробваме да го тестваме, сигурно ще показва 70-80 градуса. Разположени са П-образно, за да може достъп до всяко помещение да е към тази обща площадка, която всъщност следваща част от проекта включва част от нея да бъде покрита, за да може на пространство, което дори и в дъжд или в сняг, да бъде общо за всички ни. Мога да изброя етапите, по които това нещо се случва. Да, това мисля, че може да е така хубаво начало, защото е интересно. Всеки един човек, който иска да направи това, какво му предстои? Откъде трябва да започне? Първото нещо е да съобрази терена с неговата денивелация. Достатъчно ли е наклонен, не ли е наклонен. Този тип строителство позволява всякаква денивелация. Дори колкото е по-наклонен терена, толкова по-интересни неща се получават, стъпаловидни и така нататък. Но в случая тук терен е почти равен, който благодетелства пък други възможности, да няма стъпала, да може всичко да бъде едно ниво. Първото нещо, което трябва да направим е, естествено, като имаме един хубав терен, да изградим една ограда. В случая тук оградата е направена с много малък фундамент. Тя е съвсем ажурна, със специална мрежа, монтирана зелена по нея. Но реално е изграждането на достъп до електричество. Ако такова няма, съответно трябва да имаме вече готови фотоволтаици. Достъп до канал, достъп до вода. А ако тези неща ги няма, вече минаваме в една друга хипотеза, в която ние съответно вече минаваме с етичния, но в конкретни случаи избрахме място, което да се намира в населено място, малко хубаво китно селце, за да може да имаме ток, вода, канал, всичко осигурено. Което дава възможност, пък за да може удобството да бъде по-голямо за ползвателите. Първо започваме с фундаментите. В случая, понеже това са постоянни съоръжения, такива няма. Което е доста лесно. Разбира се. Възползваме се от така наречените теравинтове. Теравинта представлява метален свредел, който завиваме в земята и съответно върху него монтираме всичките видове съоръжения. Един такъв 20-футов малък контейнер, който с размери 6 на 2,40, му трябват 6 теравинта. В 4-те края по един и в средата слагат 2. Теравинтовете се монтират изключително бързо. Тук този комплекс от 3 контейнера, плюс в съседство имаме други 2, които са изцяло свързани заедно. По-късно ще ви ги покажем. Тези теравинтови бяха монтирани за 4 часа. Дойде машината, пикапчето и за 4 часа всички винтове бяха монтирани, бяха нивелирани и чакаха на тяхно място на другия ден да дойдат самите контейнери. Следващата стъпка, тя може да се прави успоредно, докато вървят поставянето на теравинтовете, е изработването на самите отвори в самите контейнери. Контейнерите наши дойдоха от пристанището във Варна, в нашия цех. Първо се изрязват отворите за витрините и прозорците, което компрометира конструкцията на контейнера и затова укрепваме с допълнителни дебелостенни метални профили. Тези профили са поставени както хоризонтално отгоре и отдолу на отвора, така и вертикално вляво и вдясно, като вертикалните профили започват от пода и стигат до тавана на контейнера, за да бъдат захванати за носещия скелет. Така не само, че запазваме здравината на конструкцията, а я правим по-здрава в местата с отвори в сравнение с първоначалния вид.
Тази подготовка отнема някъде около седмица за контейнер. Ако се работят заедно, всички могат да се изработят в един момент. Транспортирането става не толкова трудно, защото има си специални камиончета, които съответно превозват или 6-метровите, или тир платформи, които превозват 12-метровите контейнери. Монтажа на място става бързо, защото малките контейнери ще се монтират с кран, който си е на самия камион. По-големите, по-тежките вече, ако са 12 метровки, всички големи, тогава се изисква допълнително да се вземе кран, който е на място на терена, да го свали от камиона, за да го постави на мястото му. В нашия случай дори беше доста интересен момент, в който се оказа, че при вече изработени контейнери в цеха, когато тръгнахме да правим маршрута за доставка, логистичния, се оказа, че има два завоя, които са проблемни да бъдат взети от тир платформа. И се наложи един от 12-метровите контейнери през средата да бъде разрязан и да бъде доставен с по-малко камиончета, които обслужват спокойно 6-метрови платформи. Това беше направено, беше по специален начин срязан средата, съответно укрепен, за да може да се случи транспорта. Съответно на място този голям контейнер, който е за теб, се беше монтиран. От два отделни беше свързан много бързо и лесно. Монтажа буквално на контейнерите на място отнема около седмица. Самото им поставяне отнема няколко часа, но връзването им с електрото, с канализацията, с водата отнема няколко дена, понеже те самите са така направени, че връзката с тока и водата е изключително бърза връзка. Електричеството е с готови купонги, после може да ги покажем, директно се включва към контейнера външен. Когато искаш, може да го включиш, изключваш тока, изключваш водата, отдолу развиват се две тръби, също се отнася за водопровода. Товариш си го и както днес тази група от контейнери сме тук при нас, така утре тя може да бъде на плаж. Добре, а ти каза, че всъщност, когато е по-сложен терена, не е невъзможно, даже напротив, може да станат по-интересни неща. Какъв би бил пътя, ако, както ти каза, на теб идеята ти е дошла по времето на COVID, когато в един момент всички бяхме затворени, всичко беше много зле. Какъв би бил пътя на някой, който иска да си постави такъв тип контейнери, само че няма толкова равен терен, а има някакъв друг имот, който е с доста по-особен терен? Какъв би бил неговия път? В най-добрия случай човек трябва да си хареса парцел. Най-добре е парцела да бъде в регулация. Може да бъде частично откъснат и така нататък, но бъде в регулация, за да може бързо в него да се иска виза за проектиране за поставяемо съоръжение. И след тази виза веднага се проектира в рамките на седмица, понякога месец отнема, разположението на тези контейнери на терена. Съответно, обследва се достъпът до терена, обследва се всички налични или липса на такива комуникации, споменах ги вече електровейка. При наличие на такива в самото селище, нещата стават доста по-бързо, защото външните връзки са доста по-евтини като инвестиция. При приключване на проектното ниво, точно как човек иска всъщност да бъдат функционално изпълнени неговите контейнери, защото в случая в този контейнер големи имаме кухня, имаме голяма спалня, имаме голям санитарен възел, баня с тоалетна, имаме и машинно помещение. А в съответно другите два малки контейнера, там имаме детска спалня, съответно помещение предверие, а в другия контейнер имаме отново голяма спалня с санитарен възел. Те са такива самостоятелни, които предлагат, че на другото място, на което те отидат, могат да бъдат разположени съвсем по друг начин, друга конфигурация, включително и един на друг или полуедин на друг и така нататък. Но процедурата е тази. Имот, проект, който е доста по-улеснен, за поставяемо съоръжение, разрешение за поставяне, одобряване на този проект. Веднага в този момент открива на строителна площадка, на първия ден монтиране на теравинтове, на втория ден, ако вече контейнерите са сглобени или почти сглобени, защото специално тези контейнери съответно бяха нарязани, подготвени, смонтирани врати в цеха, но тук на място решихме да изпълняваме електроинсталациите, ВИК, топлоинсталациите, изолациите, топлоизолациите, обшивките и довършителните неща, като монтажа на тоалетни, монтажа на всички останали съоръжения. То също може да бъде изпълнено на място. Има особености, ако те са предварително готови изцяло на 100%, особености при транспорта, както особености при дограмите, мога да спомня за някои от тях, но
аз бих предложил, ако искате да ви разкажа как това се случи. Да. Мисля, че добър начин би бил да започнем, ако искаш, пространство. Пространството беше решено точно по този начин. В тази част на имота бяха позиционирани тези 3 контейнера с това място, което лятно време тук отгоре слагаме една огромна хубава мрежа, която малко дава стил хасиенда понякога. И става много приятно. Нощно време ни малки лампички светят. Едно друго пространство, съседство, където да бъдат 2 малки контейнера изцяло свързани един с друг, с много леко разминаване. Но на терена, след теравинтовете и след полагането на контейнерите, се започва с вътрешната конструкция, която е дървена конструкция по стените и по тавана. След нея на определено разстояние се слагат профили, на които между тях се слага вата. 10 см е ватата тук с най-голямата плътност, което и дава най-голямата изолационна възможност. Ватата е монтирана отвътре и съответно сме загубили на малко пространство във вътрешната част на обемите, понеже там и стените и таваните се обличат с вата, след което с обшивка, но за сметка на външния вид, който се е запазил автентичен контейнер. Другото, след което се направи конструкцията и се положи ватата, минава една специална полио, така наречено хартиено, което е пароизолация. И върху нея ние в случая тук сме решили казуса с обшивки, които са 2 см шперплат, който е изключително допълнително дава изолационни показатели, са много добри, но дава перфектен естетически вид. Да, изглежда много уютно. И най-вече дава дълъг период на експлоатация. Това е в конструкцията, която сме използвали тук, защото тя е малко по-дебел твърд материал, хубав изсъхнал. Ватата е от възможно най-добрата уплътнение като килограми и топлина. Обшивката е изцяло умишлено с дебел, хубав шперплат, който между другото шперплат и за външна употреба. Баните отново са облечени с същия този шперплат, но те, разбира се, със специален препарат са импрегнирани, за да може спокойно да се улива водата по стените. Подовете, разбира се, първо са направени, топлоизолацията е положена отдолу, върху нея се полага алуминиево фолио, отгоре съответно се монтират едни специални чакащи панели за топлоизолацията с пъпки, върху тях се редят всички тръби За подовото отопление. Тук имаме 5 кръга, всеки кръг обслужва различно помещение, съответно, след което тази цялата върволица от тръби за топлоизолация влиза в едно табло. Там се регулира температурата, всяко помещение е снабдено с терморегулатор, който ти можеш да си регулираш каква искаш да температурата. Във всяко едно помещение тя може да бъде различна. Оттам нататък термопомпата и цялата система регулира подаването на температурата към всяко помещение, каквато тя е желана. И всъщност това е най-голямото богатство, защото затоплянето на помещението идва от пода. Подовата саморазливна замазка е разработена специално за системи с подово отопление. Благодарение на специфичните фибри в състава си, тя плътно покрива тръбите и създава своеобразно топлинен екран. При нагряването този слой осигурява отлично топлоотдаване и равномерно разпределение на температурата в цялото помещение. Пода винаги ти е топъл, приятен, стъпваш с боси крака, което дава уникален комфорт. Самата структура на контейнерите, естествено са възползвани 100% от място, което вратата се отваря, там е 100% отваряемост, т.е. 100% прозорец, който да влиза изцяло светлината вътре в помещенията, чисто функционално за нашите 2 спални, за да бъдат спалните удобни и големи, създадахме така наречените разширения към контейнер спални. Те са едни съвсем малки 2,50 на 60 см допълнителни модули, където стената на контейнера е отрязан и същата тази стена е използвана, за да може да се направи обшивка на новата конструкция, но пък точно там леглото влиза вътре с 60 см навътре в стената и така се образува пространство, в което хем имаш спалня широка 2 метра, в същото време имаш и място, през което ти спокойно да се движиш. Всъщност, 2 думи, няма нищо невъзможно. Абсолютно да. Най-хубавото е, че
тази връзка между всичките контейнери, както при нас случай е станало, сме направили така, че тук в тези 3 контейнера, освен голямата кухня и 3 спални, една, която е детска, имаме други 2, които имаме 4-та спалня. И в един имот, който реално е с квадратурата на около 1000 квадрата, малко по-малко, 800 квадрата, ние всъщност имаме едни 4 спални, огромна кухня и половината от имота е свободен. Предполагам, че детайлите при изпълнението са хиляди, а вече леко задуха вятър и почна да става малко хладно. С това ти предлагам да влезем в някои от помещенията и да си поговорим за интериора, за дизайна, за мебелите, как с малко пространство може да стане много функционално. Заповядай. Айде. Няма мебели и всичко е наред. Айде. В момента сме в така наречения двойния контейнер. Това е контейнера на здраве. На здраве. Благодаря. Тук двата контейнера в средата се направен общ отвор, за да може пространството да бъде общо. В едната част, в единия контейнер 2 на 6, е обособен кът, в който може да бъде и място за сядане за релакс, като дневничка, може да бъде обособен линията и като кухня. В чисто инсталационно отношение ние сме заложили да има всякакви опции. Веднъж в момента това се ползва като гардероб. Втори път обаче отзад за гардероба има всякакви инсталации, съответно поставени и отвори за вентилация, и отвори за канализация, и съответно има ги всичките тръби, които са необходими, ако решиш утре да монтираш мивка, печка и всякакви такива неща. Тук може да стане една прекрасна кухничка. Вариантите са много, но тук при нас обшивката е интересна. Каза ви, че тя е от 2 см екстериорен шпертплат, който е директно с видими винтове. Тази промишлена визия е много красива като визия, защото вижда всичките видове винтове. Но второ, при някаква нужда, ако се наложи, с едно винтовърче може да свалиш цялата обшивка и да си коригираш отдолу нещо, да добавиш контакт или нещо друго да промениш. Преди монтажа на ватата, съответно се залагат навсякъде гофрета. В голяма част от тях се опъват и самите кабели. Гофретата позволяват в последствие да се пуснат допълнителни връзки. В момента, в който се постави и се монтира ватата, се изважда само кабелите напред. При монтажа на обшивката, след което се правят и самите отвори, дали той ще бъде за ключ, дали ще бъде за контакт, дали ще бъде за каквото друго да било. LED ленти, които въобще не взимат от обема на помещението по никакъв начин. Винаги големите отвори, където се въртите, абсолютно целият отвор е използван за прозорец и за осветление. Допълнителните ни прозорци, те са от пода до тавана. Вентилационните такива, те са във всички бани и в различните помещения. Тук обаче си позволих да направим една хубава голяма врата, която да води към веранда. Може човека, който е вътре, да ти подаде чашата с чай. Да кажа, че може като бар да се ползва. Абсолютно да. Така е направена функцията, че при нужда този контейнер от място за живеене може да стане перфектен бар. Вътре се разполага кухнята, отваряш навън прозореца и обслужваш всеки, който желае да дойде. Функционално към спалнята директно е и санитарния възел. Обособена е душкабина, в случая е само стъклен параван. Тук сме използвали алуминиева дограма. Тя е с един от най-добрите показатели и най-вече здравина. Понеже тези контейнери предвиждат да могат да бъдат много пъти премествани от ляво от дясно, за разлика от другите, които ли са карго, които са доста паянтави по отношение и слабо място при тях е именно транспортирането. Особеност в изпълнението на дограмата се крие в самия стъклопакет. Да речем, ако ние произвеждаме тези контейнери на надморска височина в София, която е около 600 няколко метра надморска височина, а в Юмен те трябва да дойдат на 900 и на 1000 метра надморска височина. Тази разлика от 300, 400, 500, 600 метра понякога, защото могат да отидат и по-нависоко, или съответно по-наниско. Това ще я да попитам. Има ли разлика, ако ги свалим? Примерно на морето сме на нулата. Да, има особеност, че при стъклопакетите, ако при самото им производство не се сложи специална лента и по специален начин те не се произведат, при тази голяма денивелация е възможно и при транспортирането, и при ползването, съответно да имаме казус с тях, съответно пукане, щупване. Така че
особеността на тези къщи ще трябва да бъдат така проектирани техните детайли, че те да подлежат на транспортиране. Веднъж качване, сваляне, кранове, транспорт, път, вибрации, но най-вече и на височина, на морско налягане. Едно е, материалите по един начин работят на морето, съвсем по друг начин работят в гората или в Боровец, където надморска височина е над 1000 метра. За обзавеждането, да кажем две думи, то по принцип в такива малки пространства е желателно да бъде изключително минималистично, за да може веднъж да има функцията, втори път тя да ни тежи като обем. Табуретките ни са така устроени, че те веднъж могат да бъдат табуретки, втори път шкафчета, трети път маса за поставяне, спрямо това как ги ползваш. Пред прозореца големия отворения слагаме един плот, за да може да имаме място за работа. Всъщност така е в кухнята. Нали така? Там има един много голям плот, който може да се използва за вечеря, за обяд. Така е и тук. В спалната също има също повторение на този детайл. Разкажи ми малко повече за кухнята. Така ли, че споменахме някакви особености при нея, защото е доста интересно, че всъщност ти в такъв контейнер може да имаш изцяло оборудвана кухня, без нищо да ти липсва. Да, ти в такъв контейнер може да направиш страшно много неща. Всичко е въпрос на възможности, на средства и на желание на клиента. Ние сме си оборудвали кухнята, така че тя да може да обслужва всички тези 4 спални. Горният ред шкафове всъщност са само едни метални конструкции, за да може те да са олекотени максимално в това пространство. Но там предимно сме използвали в случая инокса като акцент, и като хладилник, и като абсорбатор, като мивка. Тя дава възможност вътре в нея да се завъртят, въпреки уж малката и квадратура, да се завъртят поне 5-6 човека. Пробвали сме го. Има си плот, на който могат да седнат 3 човека вътре спокойно да се нахранят. Разбира се, външната маса е задължителна за повече хора. Ти спомена, че всъщност това голямо пространство, на което започнахме нашия разговор, лятото е покрито и става като тип хасиенда. А зимата какво може да се направи с него? Зимата единствената възможност е да се сложи покрив, който може да бъде, разбира се, стъклен или метален. Нашата идея е точно такава. Тази година да направим допълнение, за да може да оформим едно пространство, което да бъде и зимата защитено. Интересно при нас, в нашите контейнери е детската спалня, защото разполагането на леглата на едно на друго. Веднъж за децата това е много приятно и забавно. Втори път им дава много повече пространство. За игра. Да, място, в което те да могат да играят с всякакви игри на стол или така нататък. Ние сме разположили една много интересна шведска стена за катерене, което е за малки деца. Могат да се правят дори упражнения, но не е интересно се закачат маса, която може да сменя своето ниво спрямо височината на детето, табуретка. Тя служи и за нощно шкафче. Тоест, трябва да се възползваме от всякаква опция за това елементите в обзавеждането да имат и да изпълняват няколко функции. В случая ние стоим на едни столове, които обаче, ако се разтегнат, стават прекрасни лежанки. Могат да бъдат нареждани по всякакъв начин, могат да бъдат изкарвани вън на терасите, вънка на съответно декинга. Да. По всякакъв начин всеки един от елементите може да бъде използван Поне по няколко начина. Точно така, защото пространството е малко, а в същото време трябва да бъде разнообразно. Другите 2 спални, където няма този голям обем, някъде разполагаме гардероби, както тук, някъде разполагаме закачалки, които отново са в този метален, винтидж, промишлен стил. Аз видях в всички контейнери реално, че има много интересни штори. Защо ми се сториха интересни? Реално. Тук има 2 вида штори сме използвали. Ние умувахме какъв трябва да е типа на слънцезащитите по прозорците. Което е много важно за нас, жените. Така е, но понякога искаш изцяло да се затвориш, сутрин да се наспиш до късно, да няма пробив на слънце, на светлина. Понякога искаш пък да е изцяло отворено. И точно този тип дизайн води и до използването конкретно при нас на ролкови штори по външни прозорци и на много места до штори тип плисе, тип дует, които всъщност са интересни, защото при тяхното събиране те изчезват. Беше споменал, че имаш и сервизно така наречено помещение.
някакви специфики там, реално откъде се побират всички тези помощници за отопление, кабели, защото все пак по някакъв начин това всичко трябва да може да работи. Ами да, възможността на този контейнер и слагането на една дебела топлоизолация по 10 см по стените, подовете, изпълнени по този начин с голяма височина от 10 см и нагоре, таваните, изпълнени с голяма височина за топлоизолация, дава възможност ние да вкараме нашата инфраструктура и кабели, тръби, без значение дали са ВИК, канал или ОВИ инсталации, всичко това да бъде в стените. Хубавото, че самата конструкция на контейнера, която е достатъчно здрава, позволява отгоре на покрива му да сложиш случайни, както сме сложили слънчевите панели, които да ни затоплят водата, която ние имаме нужда. Директно панелите се монтират отгоре на покрива. Съответно, веднага под тях отдолу е самото помещение, в което се намира големия бойлер, който е около 300 литра. Съответно, може спокойно да обслужва всички тези 4 спални помещения. И всъщност ти можеш, както вече няколко пъти споменахме, всъщност едно от най-хубавите, нали, освен здравината, много друг голям плюс на този тип карго контейнери е, че те могат да се местят от днес за утре, буквално. Точно така. Изключително издръжливи на земетресение. Те нямат драма с земетресението, поради просто причина, че колкото и силно да е то, самият контейнер няма как да бъде компрометиран. Другото много, много важно нещо при тях е водният стълб, който те могат да издържат, изключително голям, изключително висок. При една стандартна къща, когато стане някакъв тип наводнение, както ти да затваряш врати и прозорци, водата нахлува и съответно щитите са големи. Тук при затваряне на врати и на прозорци, това нещо може да понесе воден стълб на 2 метра. И съответно, после пристичане на водата, контейнерът да бъде абсолютно непокътнат отвътре. И съответно всички тези неща, които са инвестирани, като обшивки, инсталации и така нататък, да няма поражение по тях. Тук в контейнера, специално този двойния, нашата климатична инсталация е решена по безобидния начин, не с стандартните климатици, които висят по стените, а с мобилен климатик, който разбира се изисква един отвор с към външната стена, защото той тогава е изключително функционален. Ние, разбира се, сме разработили и вариант, в който климатичната инсталация с телата, които са таванните, те са промишлени предимно, но те падат в едни касетки, които се монтират над покрива на контейнера, той се отрязва и всъщност нивото на решетката е нивото на окачения таван. Каквото си говорим, ако отвънка този метален паралелепипед излъчва визия на строгост, влизайки вътре... Си като при баба, топло, уютно, приятно. Аз не знам как е било при твоята баба, при моята не беше така, но да, влизаш в едно пространство, което... Уютно си ми е. Да, така е. Едно пространство, което растера на дървото, ламперията, компенсира тези пък металните черни дограми. Профилите не са само по отвора на съответния прозорец, а са от пода до стената, за да може целият този отвор да бъде допълнително укрепен като здравина. Което малко оскъпява, но за сметка на това удължава живота на този контейнер с доста много години. И той със сигурност ще наживее много пъти. А колко са популярни в момента карго контейнерите в България като вид строителство? Нали, то не е точно строителство, но... С навлизането на пазара на контейнерите, които се сглобяват, а не са такива карго контейнери, които се правят от метална конструкция, предимно произведени в Турция или някъде другаде, там цената е много по-ниска и са много по-икономични като инвестиция. И все още те не се използват достатъчно много. Техният потенциал въобще не е развит специално при нас. Точно този тип контейнер, като карго контейнер или като примерно футуристичния китайски контейнер, който може да бъде доставен с камион, сложен на място, готов изцяло, съответно при нужда натоварен и отишъл някъде другаде, всъщност все още това при нас го нямаме много. Друго ми дойде като идея, че всъщност, като си говорихме за бара, всъщност този тип карго контейнери могат да бъдат използвани и за така наречени заведения. Разбира се. Не е нужно да е къща и дом. Това нещо в България го има. Има вериги от заведения, които използват карго контейнерите. Разбира се, че контейнерите в това отношение са много удобни, защото ти, пригаждайки контейнера за кухня, съответно подготовка на всичките видове храни, напитки и така нататък, тази посока те са безкрайни като експлоатации.
И въпрос на проектиране и на визия е да направиш от тях дали ще бъде инфраструктура, обслужваща заведения за хранене, или ще направиш инфраструктура, обслужваща места, в които можеш да се образоваш, образователни центрове, инфраструктура за съответно живеене или просто само за офис оборудване, използване. Те са изключително всеобхватни, така да го нарека. Всъщност, ние тук виждаме твоя проект, който в случая е за живеене, но както ти сам каза, карго-контейнерите имат един необятен хоризонт пред себе си за какво могат да бъдат използвани и просто зависи от желанието, нуждите, финансите и визията на клиента и да си намери достатъчно така приятен и добър проектант. Като хора, които мислят, които обичат твърде много природата, и гледаме по-голяма част от нашето свободно време да винаги в природата, винаги сме мислили, че толкова огромен брой от контейнери в света, защото аз не знам има ли статистика, която показва колко много контейнери има. Разбира се, те може лесно да се рециклират, понеже са изцяло от метал, но нещо създадено, употребено, изпълнено своето предназначение за транспортиране на стоки и товари и в един момент бракувано, а в същото време може да се използва, не виждам защо трябва да бъде директно притапяно, а не да се използва именно за такива неща. Защото има пристанища и места, където гледат дори да се освободят от този товар, защото тяхните площадки, където ги складират, им струват твърде много. И това според мен е нещо, което един ден цената ще стане твърде добра, за да можеш да си го купиш и оттам нататък ти сам да прецениш колко да вложиш в него, за да може да изпълнява функцията на това, което си харесал. Защото един контейнер такъв, без абсолютно никакви корекции към него, всъщност е един прекрасен склад. Ако малко вкараш пари за електричество, може да направиш работилница. Тоест... може ли да бъде използвано като гараж, например? За гараж е малко сложно, трябва да са поне два, защото осите са такива, че той все пак на 2,40. Един гараж е хубаво да бъде поне 3 метра, за да може да влезе на кола, утре да се отворят вратите, но да, ако използваш два контейнера, спокойно може да стане двоен гараж, понеже той е широк 6 метра и като закачиш два един за друг, става 6 на 5, което е перфектното място за позициониране на два автомобила. За много неща могат да бъдат използвани карго-контейнерите. Те са твърде много. Всяка година от експлоатация, така да го наречем, излизат огромни количества и при едно добро проектиране и съответно унифициране на един такъв проект, защото при нас точно това е идеята, че всяко едно нещо вече е унифицирано, има готови проекти за детайли, за да може да бъдат направени максимално с улекотена конструкция, така да го кажем, или по-евтинена конструкция, но в същото време тя да бъде достатъчно здрава и функционална, с едни унифицирани отвори, унифицирани готови догърми, прозорци и така нататък, унифицирани подове, унифицирани плоскости, защото дори самите плоскости, които ние сме използвали, те идват по такъв начин от склада, от което, разбира се, търговецът ни продава, че при тяхното разкоряване, всъщност тук фирата е под 2%. Което е много добре, когато стане дума за инвестиция и за... Безспорно е така. Но това е при положение, че контейнерите, примерно, са в група. Да. По 6, по 8, по 10. Ако човек си направи сам за себе си един или два, тогава може би ще дигне фирата на около 10%. Да, което пак е много добър марж. При стената на строителните материали в момента, бих казал, че нещата стават всеки ден все по-скъпи. Е много трудно да балансира човек между добрата функция, добрата визия, максималните удобства, съвременни, които всеки млад човек или съвременен човек иска да има, и между стойността. Но ние, разбира се, опитваме да направим нещата изключително подходящи за това, че хем продуктът да бъде добър, хем обаче при нас той е изключително качествен, защото всеки от материалите, които сме използвали, е с максимално добро ниво. Освен самите контейнери, към тях какво друго може да бъде добавено? Аз виждам декинги, има алеи, има различни конструкции.
Ти се задаваш въпрос, ще отговаря сама. Естествено, че да, към всеки един контейнер, съответно, директно опъвайки декинга пред него спрямо нашите нужди. Да, хубаво е задължително пред самия контейнер да има поне 3 метра площадка декинг, която също бъде покрита, за да може при лошо време да го има участъкът на междинно пространство. Със сигурност една такава декинг площадка, покрита пред самия контейнер, и изключително много вдига качеството И удобството. Удобството, да, безспорно така. А в момента, в който един такъв контейнер се сложи, да, веднага закачаш една дървена пергола, върху тази дървена пергола пускаш веднага една лоза, съответно след няколко години тя ти прави прекрасната сянка, още по-добре се вписва в екстериора една лоза, която огражда или прегръща контейнер от някакви посоки. В същото време пък и ако сортът на гроздето е трапезен или без семки, се наслаждаваш на едно прекрасно грозде. Но всякакви такива неща, природата, въпреки че контейнера е създаден за да бъде карго и за да пренася товари, и в него има твърде много енергия, защото всяка стока, която този контейнер е пренесъл, аз така в тази посока винаги разсъждавам, той е занесъл на някой нещо, което е желано, е искано. Дали контейнерът е бил напълнен с дрехи, ръкавици, да, дали е бил напълнен с нещо по-съвременно, кола или нещо друго различно. Техника друга. Да, компютри. Това е нещо, което е създадено. То отива при човек, който го иска, поръчал го е. Той има нужда от това. И когато го получава, той го зарежда с енергията на усмивката, на щастието. Някои от тях 100% са били пълни с детски играчки, с неща, които са изключително полезни. Надявам се, че не ги пълнят с оръжие, те друг начин ги пренасят, тези стоки. В тях има енергия, която докоснато до тях, тя е оставена в тях. И тази емоция, енергия, която положително трябва по някакъв начин да бъде продължена и използвана в бъдещето. Поне аз винаги разсъждавам в тази посока. Когато използваш нещо, което е било полезно за нещо друго, в случай карго контейнер се използва за транспорт на стоки, изключително много е спомогнало за развитието на съответно някакъв бизнес, защото той, за да се развива, трябва неговата стока да стигне до своя потребител. Това са продукти изключително ценни. И в един момент, когато те вече трябва да бъдат извадени от употреба, някакси сърце не ми дава и за това да тръгва в тази посока. Като цяло е много хубава мисълта за това, че нещо, нали, както ти каза, то е лесно да се рециклира, защото е изцяло метал, но пък защо да не му се вдъхне един нов живот, вместо да създаваме нещо изцяло ново да трупаме, като може нещо, което не може да се използва за първоначалната му функция, ние да го направим това приятно и удобно място. Разбира се, тук спестяваме изработка на нова конструкция такава, изцяло ново, с нови железа, с нови заварки, с нови неща и така. Отново консумативи, разходи, енергия и разбира се, по този начин... Спираме да бъдем чак такива големи консуматори. Да. И дори годишно, не знам на фона на целия свят, но примерно нашата държава да успеем годишно едни 100-200 контейнера да създадем и да им вдъхнем живот, това със сигурност е страшно много икономия по отношение на енергия, по отношение на материали и със сигурност е полезно за това да направим нашата планета по-зелена. Аз само да попитам, кой гений сътвори тези думи, как ги подреди в Рима? Съпругата ти. Аз сега лоша дума не мога да кажа, даже дори мога да благодаря, знаейки как сте пропуснали да вкарате в текста или други 4 години тъмен период в живота ми, когато бях и кмет на всичкото отгоре. Айде, няма нужда да се спомняме за тези трудни моменти от живота на всички нас. Но чисто административно това нещо така не е подковало, че едва ли вече има казуси, които могат да са ни проблеми да нямаме решение за тях.